Здравейте! Днес на гости ми е Пламен на Андонов, най-после да се срещнем, собственик на Криптореволюция. Можеш ли да кажеш нещо повече за себе си? Софтуер инженер съм по професия. От дете се занимавам с програмиране. Казвам от дете, защото съм бил на 12-13 години. Какво начал че занимавам се нали, с програмиране? 12-13 годишен. Какво означава, че съм занимавал тогава, защото не нали съм го работил, дете съм бил? Дадоха ми един самоучител по HTML програмиране. И сядам, и аз не съм виждал PowerPoint дори, където в PowerPoint не нали, можеш да направиш презентация, където слагаш там бутон или нали, можеш да направиш линкове между слайдовете. Аз това още не съм го виждал. Обаче виждам HTML, в което можеш да направиш нали, голямо заглавие, линк, можеш да кратинка да вкараш. И съм просто майнболнат, че аз пиша някакъв код, нали, и то после се визуализира по някакъв в начин, просто за дете това е нещо невероятно. Това съм учил в средното, във висшето съвсем друго учих, то беше бека план, се, се, СС, строителство на сгради и съоръжения. Три години във висшето се отказвам от него, защото бека плана става ненужен. Аз вече работих три години като програмист и след което, след още няколко години, заминах за, за София там една-две години, след което заминах за Англия, там пет години и след което съм а, се върнах в Софията. Това е кратката версия като че ли. Но цял живот като такова, като програмист а, съм работил. Айде, окей, съвсем малко съм работил. А, визуализация съм правил за архитектурна компания. Като дете съм продавал в магазина ни, но това са нали, неща без договор, без... Аз съм ти подготвил един списък с въпроси, които са свързани с твоята област, тъй като си ми на гости и искам да говориш повече от мен. Първият ми въпрос е защо? Чакай, преди да задам въпроса, скрил съм нещо. Ако съм ти объркал размера, поемам отговорност да ти изпратим правилния размер. Добре. Това е от нашия мърч, знам, че и ти имаш мърч. Искам да покажа, тъй като аз съм си изпринтирал също една за мен, абсолютно същата. Тя е, има общо с въпроса и тя е защо е така тая графика, ние да обратно. Можеш да обясниш. Защо не е 100 000 долара? Чакай, покажа на камерата, страхотна е това. Страхотна е пениската. Мислях да сме с нея, но мисля, че тъй като колегите са с нови тениски, мисля, че сме ти дали един размер по-голяма. Тази е L, а ти, доколкото виждам, си отслабнал доста и си на M по-скоро. Благодаря, благодаря. Това е сред най-хубавите, как се казва, комплименти, които може да получи а, човек, че е отслабнал. Значи, нека да минем набързо през канала, който съм създал преди а, две години. И създадох канала не с идеята... Дай сега тук ще покажа на българите как да варят пари. Да инвестират всичките българи в биткойн и всички заедно ще вадим много пари и после нали, те ще ми дават 50% от печалбите или нещо такова. Създадох канала защото бях поканен на една криптопирамида. Кубитек се казва, където имаше едни пакети, които трябва да купуваш. Там, ако караш примерно 2000 долара, ти се дава силвър пакет. Примерно, сега не на, на, на изузги говоря тия неща. Кладеш 5000 долара, голд пакет, кладеш 10 000 даймонд пакет, някакви тем подобни. И всеки пакет ти дава някаква възвръщаемост, така нататък. И само като чуеш в крипто неща с пакети, с гарантирана възвръщаемост, така нататък, ти става ясно, че това е пирамида. Където ти даваш ни пари, нищо няма повече обратно. Изгубил си ги тия пари. Връщайки сега към твоя въпрос, значи какво беше биткоинто да му, обаче. Защо на... Луната е долу, да? Моната е долу. Нека да минем през последните две години, от 2020 до сега. Аз създавам канала август месец, 2020 година. Аз инвестирам в биткоин от 2017 година, сега не знам кой месец, точно при марта, при май, когато ще те било. И. 2020 вече имам 3 години опит. В тези 3 години съм изгледал ужасно много подкасти, съм разучил ужасно много други криптопроекти, проекти, в които съм инвестирал 2017 година, съм ги продал на загуба 2018, но съм се отказал от тях. Говоря за откойни. Съм се отказал от тях, защото след като съм ги проучил малко допълнително, съм казал, това няма ойка, често казвам. Подлъган съм бил поради една или друга причина. И 2018-19 цената ти падат надолу, стигат от 20 000 до 3 000. След което започнаха за възстановяват, сенха 14, идва краша по време на заразата. Падаме до 3700, възвръщаме се и аз с канал започвам август месец, когато цената на биткоин е 10 хиляди. Буквално, когато ми е непринтирана, е ми е запазена графиката. Как? Когато започвам канала сме на 10, качваме се на 12, връщаме се на 10, стоим още малко на 10, след което вече започваме да катерим нагоре по пътя към 20. Само за един месец някъде, ако не и по-малко, го направихме от 10 до 20. До 19 и 300, примерно там. Задържахме се там един месец, след което вече продължихме ескалацията силната нагоре на 40 на канала. Защо 69 паднахме сега до 20? Допреди това, от 2020 година, август месец, до октомври-ноември 2021, тези 15 месеца или колкото са, те бяха в крипто. Те бяха в крипто а, едно малко балонче, което се развива вътре в крипто. То се е вътрешно. Имаме халвинг, цената тръгва да се вдига. Имаме спадане на хашрейта, цената тръгва да пада. Въздуновява се хашрейта, цената да се вдига. Но тогава вече, това, което стана, е щатите започнаха да вдигат лихвените проценти. Започна Джером Пол да говори за това, че ще вдигаме проценти. Което какво означава? Когато са вдигнали лихвените проценти, казвам ти статистика буквално от деска до преди една година. Преди една година средният лихвен процент на ипотека 30 години в Съединените Американски щати е бил 3%. Средният лихвен процент. Средната цена на имота, по спомен, може малко да бъркам, но е плюс-минус 10-15%, беше 300 000 долара. На 300 000 долара за имот, при лихвен процент 3%, вноската ти на месец е 1000 долара, 900 нещо долара, 1000 долара. Една година по-късно, цените на имотите от 300 000 се качват на 400 000 долара, което означава, че са качили с един ръст доста сериозен 30% нагоре е цената. Лихвеният процент се качва от 3% на 5%. От 3 нещо на 5 нещо. И това, което става е, че вноската ти, лихвеният процент се качва от 3 до 5% цената на имота от 300 на 600 хиляди, вноската ти скача от 1000 на 2000. Цял въпрос е следния. Ако при това, абсолютно приемам, 10% от населението е можело да си позволи тази вноска от 1000, цял въпрос е че в 2000 вноската те си още 10% могат да се позволят? И голямата част отпадат, разбира се. А, така. И? и? с други думи, това ще повлияе много зле на пазара на имотите, конкретно в щатите, защото вноската става такава, която хората не могат да се позволят. Което какво означава? Или трябва да паднат надолу лихвените проценти, или трябва да падне надолу цената на имота. Защото цената на имота е от 400 хиляди, ако се да върне обратно на 300 хиляди, вноската ще стане от 2000, примерно на 1500. И ще се получи на някакъв баланс между цени на имот и възможност за кредитиране, тъй като почти никой не купува кеш имот. И това, което казваме, че в момента, последните 6 месеца, започнаха да вдигат лихвените проценти, от сега 2 или 3 рейд хайк са нарича, повдигане на лихвените проценти и получихме. Биткоина не се е сринал. Всичко се срина. Освен имотите към момента. S&P 500, ако го погледнеш, защото там са 40 трилиона. Те се сринаха с 20%. Което означава, че се изтриха 8 трилиона. Биткоина в най добрите си дни беше 1 трилион. Дори биткоина да удари 0, ще се изтрие 1 трилион във вид на пари. А в момента само в акции, само в S&P 500, без да гледаме другите индекси, се изтриха 8 трилиона. 8 биткоина. Всичките не 8 като бройка биткоина, ами 8 мрежи на биткоин се изтриха за последните 6 месеца. И хората оплакаха, биткоина умрява много пари, загубили хората. Не, ти поглежда ли какво става в акциите? Погледнал си Даун Джонс колко са средна. Погледнал всички други, ми да не говорим само на Запад. Няма погледнал. беше време всичко да падне. Да, доста време разказвам, че в момента не е добра идея, но тъй като хората, знаеш, че е много лесно, когато върви нагоре, да кажеш, ага, сега е момента. Между другото, купувам купачки. Някой ако продава. Искам просто да спусна обявата тук. Така или иначе, вече е време. Аз имам приятели, които имаха много сериозна инвестиция в крипто. Казвам, че имаха, защото някои от тях излязаха с част от инвестицията, останаха с друга. Имат много миньори, ама много миньори, имат по няколко бизнеса и да кажем, че имат давам реален пример. имат да кажем бизнес с рентака, uh, с автосервис, с авточасти, които изкарват прилични пари. Сериозен бизнес. И те имат обаче крипто, което, тъй като имат миньори, от криптото, тъй като продават почти всичко в реално време. Тоест тока и част от печалбата. Имаше период миналата година, в който ми казаха, че ако нищо не правят, от крипто ще изкарат пет пъти повече пари, отколкото от всички бизнеси общо. Да. Но на въпроса защо тогава не се спрети бизнеса, отговора беше точно този, който ти каза. Нали? Тоест, ние знаем, че нашия бизнес е до година ще работи и по-до година с частите, докато биткоин са с купаенето, т.е. случая е с са с купаенето, ние не сме много сигурни дали винаги ще е на пик. И сега тия хора имат техниката, техниката е на пауза, защото в момента е на загуба, ако купаят към днешна дата, вчера се чух с тях, техниката е на пауза и те казват, в септември, като вече се охлаждат сами, ако нещата са окей, okay, пак ще я включим. Тоест те даже почват да търсят, да заредят още машини и ще купят още квалута съответно, защото в момента е подходящия момент според тях. Казвам според тях да не се почувства някой подведен. Yeah. Въпрос, който малко по-рано ти зададох, но нека да го разгърнем. Не се ли притесняваш, че тъй като биткоин е изцяло технологичен mm -hmm. и няма физическо измерение, че няма да излезе по-добър алгоритъм, по-добра технологична компания, която да го създаде и да не е някаква странна, мистериозна особа като Сатоши на Камото, ами някой, който да застане за технологията и да каже, ние създадохме това, да кажем Google, заставаме за това и това работи е по-добре. Въпросът е много добър и в него има няколко подвъпроса. Единият, например, е не е ли по-добре да има някой зад биткоин? Било то САЩ да заявят. Това е нашия биткоин, който е по-новия, по-добрия. Биткоин USA или е си какво. Или пък, примерно, Марк Зукърбърг, или да кажем, покрай него има малко по такова по-скоро, примерно, Илон Мъс да кай. Аз правя Илон който е най-добрия и така нататък. Та това е едното. Дали е по-добре да бъде с лице, с някой зад него, или да няма никой зад криптовата. ще обаче много важен въпрос, който е в корена. За мен е в корена на всички криптовалути и главно на биткоин. Трябва, когато имаш нещо, то да решава някакъв проблем. Защо е ме лопати? Защото трудно с ногти да дерем да копаем, нали? С опата просто е по-удобно. И тя има точно определена форма, има дълга дръжка да може да я хваниш, има там къде с кръка да може да натиснеш надолу опатата и така нататък. Да, всичко е инструмент. Па както и нали, автомобила. В началото автомобила се е гледал на смешка на него. За комето този автомобил? Аз трябва ми гориво, което гориво, разбираш ли, то няма бензиностанции. Както в момента няма електрически станции в България, то тогава е нямало никакви бензиностанции. Коня, безплатно. Яде там трева, качвам се във всеки един момент на него, тръгваме така нататък. Колата като заседне и не можеш да изкараш. И, нали, и посмешно е било колата. Обаче, 50-100 години по-късно, колите са навсякъде. Въпросът е защо? По-добра технология. Чисто и просто. Много по-добре така си затворен с прозорците, си пуснеш климатика вътре, пускаш си радио, пускаш си музика, който скаш си правиш. Просто е по-добър инструмент. И сега се върнем към биткоин и нещо а, да го измести, а, което нали, да бъде по-добро. Ако нещо го измести е по-добро, аз ще застана зад него. В момента аз заставам зад биткоин, защото просто не виждам това нещо, което е по-доброто. Тоест, ти си сменяш гледната точка спрямо това, което смяташ, че е по-добро. Това, което търся е най-добрите пари. Към момента смятам, че биткоин са най-добрите пари. Излязат по-добри, аз няма да ги плюя, няма да скачам срещу тях, защото разбираш че аз съм инвестирал в биткоин. Ако те наистина са по-добри, аз стана зад тях. Тоест, Зато... ако той е кораб потъваш, няма да потънеш ние, ще се преместиш на друг Абсолютно, альтернативен, който е по-добър. Не съм се оженил за биткоин. Защото о, толкова влюбен съм в него, но ми хареса. Не, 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 просто наистина смятам, че към момента той е най-добрата альтернатива. Но появили се нещо, което е по-добро, да би застанал зад него. Но защо? Защо казвам и защо? Казвам, че биткойн е най-добрите пари. Проблема на парите днес е, че. Когато ти имаш пари в джоба и ако решиш само да спестяваш дълго, трайно, примерно да спестиш за твоите деца, за твоите внуци, а, а, реално до момента за последните 200 години, който е спестявал в пари, докато примерно внучите му порасне, парите са се губили. С Той няма пари вече. Да, това е реалността във всяка една държава. Не само в България. Във всяка една държава на планетата Земя, това е реалността последните 200 години. С други думи... Аз очаквам така да и следващите 200 години. В смисъл, дори в долари. Сега, ако спестя 100 000 долара, само след 20 години, аз чакам с тях да не мога да купя Даже не знаеш дали няма да е след две седмици. Да. Защото собственика, който е строил сградата, в която се намираме в момента, ми е приятел. Той е възрастен господин, който е строил точно по времето на деноминацията. Uh -huh. И каза, че е трябва да довършва покрива. Uh -huh. Сградата е била готова, но без покрив. Да. И може би забеляза като връзах, че тя даже не е доизмазана отвътре, тъй като това е една сграда 80 и някоя година приключила като строеж. Та, той каза така, в петък с 300 зора, с много връзки, тъй като пред банката е имало опашка точно за да си теглят парите, тъй като се е усещало на къде върве. Успях, извиках, ама вика точно банката преди да затвори, за да ми дадат парите, които бяха моите пари от банката. Дадаха ми ги, платих вечерта парите на фирмата, която довършва и в понеделник всичко вика беше той е покрив вика, който аз го купих в петък. В понеделник ще да бъде а, може би като, като себе на две керамитки. Тоест, буквално от петък до понеделник се е случило това нещо. И буквално човека казва, ние бяхме на един час да не довършим сградата. Ако беше да закъсни с бан към банката за един час, то в понеделник вече тия пари нямаш да са същите. Щяха да се изгубят нулите и приключва. Тоест, ам, това, което казваше така, наистина е така, но не те ли притеснява, че правителствата няма да оставят крайния потребител, ние с тези сме крайни потребители, да прави каквото си иска. Няма ли шанс да се въведат тези CBD-сита, за които говорим, които от своя страна да, да направят нещо много по-лошо, отколкото парите. Тъй като и ти си го коментирал това нещо, отивам да си купувам второ кафе и те ми казват, ми ти вече пи кафе, имаш проблеми с сърцето, няма да пиш кафе. Но това нещо може да се случи, това ще е тотален контрол. Ако няма фиатни пари, ако всичко е крипто и ако това крипто го управлява една Една държава, то ще стане буквално като по филмите. Казват ти, че м имаш много спестявания и трябва да ги дариш в полза на обществото и ти прибират парите. В Китай е така да кажа. Трябва да ги изхарчиш да, или имаш отрицателна лихва 5% на седмица, разбира се. Да, да ти парите ли? докато не свършат. Ти, ти скупуваш неща или пък не можеш да ги изхарчиш за нещата, които искаш. Тоест, не те ли притеснява, че има вероятност правителствата да... Те са тръгнали на там, за съжаление, и ние не можем да направим нищо, но... Да. Значи две неща. Едното е а, на тема технологичния проблем а, покрай битка. Има ли шанс нещо технологически да бъде по-добро? Какво означава това? Примерно да има по-бързи транзакции, по-ефтини транзакции, по-малко ток да хаби и така нататък. Моето лично мнение, което може и съм грешка и затова казвам, появили се нещо по-добро и убедили ме, че е така, аз съм готов да, да застана зад него. Защото безсмислено е да птикам нещо напред, което е субоптимално, оптимално. Не е най-доброто. Аз искам най-доброто за целия свят, а не е суб защото вече съм инвестирал в него. Просто прехвърлям капитал и съм готов. Та въпросът е, че биткоин по начина по който работи днес, според мен е оптимален. Какво имам предвид? Той работи на леери. Главният леер, там където са бавни транзакциите, скъпи транзакциите, 10 минути са блоковете и така нататък, хаби много ток, той е защитата, той е децентрализацията. Което начина по който аз гледам е, че това нещо е не в смисъл, че той е задължително. Без него просто не може. Защото ако не хабиш ток, за да произвеждаш нов биткоин, то ти не даваш нищо от реалния свят, за да го вкараш в дигиталния. Нямаш връзката между реален свят и дигитален. Според мен тази връзка е много важна. Дали ще биш ток, дали ще биш вода, дали ще биш въздух, дали ще биш камъни, нещо трябва да от реалния свят, нещо със стойност. А тока е със стойност, То е електроенергия, то е енергия. Може всичко да правиш с нея. Та, според мен тази връзка, която е прува фърк, тя е връзката между реален свят, физически и дигитален, това е много важно, важна част от системата. Това, че са 10 минути блоковете, Lightning Network доказва, че това не е проблем. Просто изкараме на Layer 2 биткоини и там вече страната е така транзакциите на момента монетарната политика е много важна. Сега въпросът е какво общаме. Криптовото, която от самото начало е с определена, както нам споменахме по-рано, по 1 милиард бройки, или общаме така, която да има инфлация. При биткойн се точно към не случайно е направил инфлационно, не в началото всичките биткойн да бъдат изкопани, ами да бъдат нула изкопани. След това се изкопават първите 50 биткойна, след това вторите 50 биткойна, след това следващите 50 биткойна, вече имаме 150 биткойна в прощане. След това още и още и още. не случайно го е направил така и то отново е можел да направи така, че биткойните, копанието да пада с всеки един блок да пада с малко, с малко количество и по този начин инфлацията да бъде, нали, е така, как да я пада всъщност, инфлацията да пада бавно, бавно, бавно. Но той не е избрал да пада бавно, бавно, а ами е избрал с халвин, където рязко пада, рязко пада на всеки 4 години. И той много добре осъзнал, че това нещо ще доведе до Uh, uh, дисбаланс между supply и demand. Колко се търси и колко се предлага. На всеки 4 години ще има и е този шок, ще има и е този шок, който кара цената нали, да подскача. Абсолютно това според мен по много интелигентен, по много uh, начин, как да кажа, гледайки в бъдеще, мислейки за бъдещето, са го измисли човек, жена, група от хора извънземни, не знаем са го измислили с идеята, че когато имаш този започва, когато цената скочи, когато хората започват да интересуват, повече хора се образуват. Много малко са хората, които първо се образуват на тема технология, не знам с какво, и след това почват да мислят на тема о, как ще варя пари от това. Обикновено хората влизат точно когато цената расте нагоре, когато вече е пораснала даже, защото тогава им става интересно. И издат за от страх. И издат за от страх на загуба в много случаи. Да, разбира се. Та, та, тъ... Тован сторошо, това казваме, че според мен, биткоин, е начинът по който работи днес, аз просто не виждам нищо, което да работи по-добре. Налива аргумента прува връщащо, прува в стейк. Според мен, прува в стейк не е по-добре. Защото абсур... аз... Да Абсолютно, примерно, ако аз имам примерно 100 биткоина, ти имаш един биткоин, аз буквално във веки съм уреден. Защото ти твоя един биткоин, примерно за една година, вадиш във вид на лихва, цяло uh, 0,1 биткоина. И ти ги харчиш в реалната економика. Точно така. Аз обаче с моите 100 биткоина, ако пак си получавам 10% лихва, аз имам 10 биткоина, които да харча. Аз съм поях ти по не знам си какво, а ти продължаваш да живееш някъде под най не знам си Скитника, какво. Скитник е скитник, милионер да, е милионер. Да, И системата веки. е същата като абсолютно, днес. Абсолютно, абсолютно. Докато при единственият начин ти да изкупаваш новите биткоини е да рискуваш капитал, с който постоянно да апдейтваш машините и да си плащаш сметката за ток. Съответно, едното, при едното постоянно имаш риск, при другото постоянно богатия е по-богат. Да. днеска сме 26 юни. Да. И аз искам да дам един... Наре, аз не съм финансов консултант, обаче един съвет на всички, които имат свободни 5000 лева. И то е да си купят фризер с малко месо и да си купят храна за една година напред. В най-лошия случай до година ще ядат бурканчета. Да, да. В най-лошия случай. Даже, даже ще ги дадат на половин цена прямо сега, защото имаме едно очакване, пак, че точно това, което се случва, хората като нямат пари, започват... Тоест те спират да купуват каквото идея и започват да мислят само за храна. Да, да, да. Тока са дигна тройно и ние, аз хубаво ти подарявам тениска, ама ние си преместихме цялото производство от uh, бизнес център в uh, нормален... В момента сме в фитнес зала, човек. Uh -huh. Защото, както знаеш, при производство на тениски, особено тя... това е DTF, DTF-а е... Uh, първо са принт. После са с топла преса, защото е по-изразлив е по от DTG-то. Бяхме на DTG, в началото сме били на други технологии, които са с фолио, такива, знаеш за какво да, говоря. Да, да. Еми това нещо харчи много ток. И се оказа, че ние сме на загуба. Да. Тениските поскъпват, да. заплатите по скъпват, осигуровките поскъпват, тока стана троен, което е основното перо в производството на тениски тока. Тениската е по ефтина от тока, защото трябва да загрееш машината и така нататък. Това съвсем сериозно го казвам. Ако някой иска да добре си направил, че си взел фиатните пари и аз като миналата година споделих на приятели, че 50% от парите, които притежавам са буквално в няколко фиатни валути и те ми се смеяха. Обаче тая година се оказа, че не е чак толкова лоша идея. Ако ги бях сложил в Тесла да. или в някаква друга компания, сега може би ще да съм на загуба. Да. А сега ако купеш, ще купя Тесла, както казва, как казва професора. Душиш. Душиш. Той е ползва една такава дума. Той е професор, който често го стоя при теб. Значи ще купя на, на промоция, защото цената е паднала. И аз си купих. Марк Мос има един човек, голям а, ютубър, той така говори на тема економика и въпрос човека е много богат. Особено много богат има преди десетки милиони притежава. Притежава и биткоин, нали говори на тема, тая тема, притежава и акции, и редица компании той притежава. И той каза, за първи път живота си купи си ранчо. И това нещо, буквално ако напишеш в моя канал в търсачката Марк Мос, ще излезе клипа ми, в който аз коментирам неговия клип. И защо? Въпросът е защо го правя? В моя клип да коментирам друг клип, нали? Аз не го правя. Нали има такива канали, между търт, които са коментирани там на такова. На, на, реакция не? на точно, или Точно, който. точно, да. Аз не го правя като реакция, ми идеята искам моята аудитория да е наясно за на този човек съдържанието, конкретно този клип. Какъв беше клипа? Отново, човека, важно се разбере, че той е много богат. Пътува цял свят, три деца ли колкото имаш там човека на 40 плюс години, а, а, грижи за здравето си, не знам с какво и е, така нататък. И въпреки това купува си ранчо. И вика, това Ранчо, да, и въпросът е за какво се го ползва? Вика, купих а, такива, как се казваше, овце, купих а, а, крави, купих пилета, купих, не знам с какво е и така нататък. И каза, аз това нещо, аз вика пари не ми трябва, аз вика, може да купя и хиляда крави, ако искам 5 хиляди и, пет -хили крави, Точно, и да ги парите, да. не е до това. Обаче, купих, вика, 5, примерно, 10, защото каза, с други хора, с които той говори, и той ви казва, ги намирам. Тях са много интелигентни и много добре информирани хора. Буквално те му дават съвета, купи си ранчо. И този клип, ако не се бъркам, примерно от още януари месец на, на тази година, че значи от преди 6 месеца е този клип. И той каза, защо го правя. Според тези други хора, това не е неговото мнение, защото той, аз не съм толкова екстремен, аз викам 10% шанс за това нещо. Обаче другите хора, с които те говори, той вика, аз ги смятам за по-интелигентни от мен, по-добре -инфо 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 информирани, те му казват, че е 50 на 50, ако не е по-голям процент шанс, да влезем не просто в рецесия, ами в много, много кофти ситуация, в която толкова много глад да има, толкова много проблеми да има, че буквално е най-добре, ако ти си а, такова, ако ти можеш сам да си съгрижда производство на храна. Извинявай само за момент. И въпросът е, че той купува ранчо в място, където вика, съседните ранчота са точно хора в мое подобно положение. Хора за висок доход, хора, които са много добре и това окупуват купуват като такова, за страховка. За да не Тексаса, се са зомбират да го нападнат. Точно така. Звика, за да може се да подкрепяме. В Тексаса, където там са разрешени уръжета, всеки е с пушки не знам с какво е вътре в рамчетата И съответно, буквално той вика, ако не се стигне до там, просто ще ги пускам по Airbnb в uh, смисъл, не само самото ранчо, той има допълнителни пристройки, не знам с какво. Ако обаче стане до най-лошо, вика, веднага идвам тук с семейството ми, с децата ми, веднага вика, буквално, звучи буква, като за апокалипсис, са готви. Вика, ще поканя приятели, които аз ги знам, че са добри механици, добри инженери, добри не знам си какво, добър фармер. Защото вика, аз се фара, вика, аз не знам как са се е динища. толкова трудно, между другото. И вика, ще поканя тези хора, хора, които не аз не ги каня, защото те имат пари, ами ги каня, защото имат умения, за да може ние заедно да поддържаме това ранчо и да сме едно цяло комюнити на съседното ранчета, за да се при нужда. Сега знам, това звучи като лудничо, апокалипсис, не, не, изобщо не, е не е така. Теория, така, нататък, е Обаче човекът започва да подготвя за това нещо още преди 6 месеца и той тогава вече го беше купил ранчето и го показва, значи той поне още 3 месеца по-рано, той го е мислил това. А, благодаря ти много за гостуването направихме най-дългия подкаст. Две от трите камери вече издадаха багажа, защото са с 256 гигабайтови карти, така че това е най-дългия подкаст. Надявам се отново да дойдеш или да ме поканиш сега, когато ходиш към морето, лятото, когато има събития, можем да направим една среща, в която да направим някакво видео на по гочено място, така да го нарека по навънка по-разчупено. И ще предоставя материалите на теб, за да можеш да ги качеш. Благодаря ти. Добре, супер. Тая е създравистане пред камерата, да знаят хората, че а, в приятелски отношения сме, не смее такова. Аз съм много критичен към всеки, който, а, как да кажа, говори против а, а, Биткоин или си какво, но го правя не защото съм човек, който да мрази другите хора или не знам с какво. Само ако някой ни харесвам, аз не му делям никакво време. Аз, аз го игнорирам. В Фейсбук съм блокирал само 500 човека. Нямам време за хора, които не харесвам. Примерно за тебе ти, преди няколко седмици ме добави, като пусна реквест там за приятелство във Фейсбук. Приехте на момента. И въпросът е защо? защо? Защото аз ценя това, което ти правиш. Подценявам пред, оценявам го. Разбирам, че човека бачка здраво, а, как да кажа, а, просто дава всичко от себе си, за да създава стойност. Всичко от себе си, аз съм сигурен, че ти даш. И аз те уважавам за което. При биткоин ще имаме някакви там различни мнения и така нататък. Нали, казвам го това, защото съм нещо преди време, примерно съм казвал някакви ложи да им против. Просто на на нали? Статъл бия. Да, чакай, чакай, не, не, казвам го следното нещо че ти утре пак ако говориш против биткоин, аз пак ще говоря против те. Но защо? Много е важно да разбереш защо. Не защото да искам много пари да изкарам от биткоин. Просто защото казвам, човек, родили сме се в един щупен свят, който може да е равен на седно, сме се родили, когато има роби, или сме се родили, когато все още жената се смята за а, некачествен човек или не знам с какво. Ражен се свят, в който има хора, които са близко до принтера и печелят на наш гръб. И искам това нещо да се спре. Работил съм, значи до сега опитам 15 години в сферата на програмирането, стигнал съм до високи доходи, стигнал съм в чужбина, където доходите са още по-високи и съответно аз съм си заситил нуждите. Нали, пътувал съм до момента към 20 и нещо страни, да, не съм биколил целия свят, не съм биколил 100 държави, но 20 държави съм биколил, позаситил съм се, вече нямам как да кажа голяма мечта, утре човек, ма много желая отида, и е да отида едиска да направя, купил съм си коя, купил съм си едиска, а просто съм задоволен. И от тук нататък вече просто парите, главното нещо не са за мен, главното нещо за мен са окей. Какъв е огромен проблем, който аз мога да помогна? Като аз за жалост, за жалост, нямам 100 милиона, нямам 1 милиард, прием както Илон Мъск прави ракети, прави не знам с какво, защото си казва, човек, бъдещето е да бъдем на няколко нали, планети, бъдещето е да имаме сателити, бъдещето е не знам си какво, човека може да реализира такива проекти. Аз за жалост не мога. Малък съм, малък съм. И това, което мога да реализирам е един YouTube канал, в който да говоря за криптовалутите под правилния ъгъл. Аз не чертая чертички, не правя технически анализ, не казвам хората купете тук, продайте тук. Това, което казвам буквално, това ми беше мото и много пъти пи съм го втарял преди, не съветвам никой да инвестира в биткоин или други криптовалути, но съветвам всеки да се информира, да се образова какво представляват криптовалутите, какъв проблем решават, какво означава това, че са децентрализирани аджаба, какво е блокчейн и какво е деси Това са важни въпроси, които моята мисия за за това съм отделил време да дойда до тук. От съм пътувал до а, а, Шумен. До Шумен а, час и 20 минути съм карал с колата за да дойда тук, за да направим този разговор. Защото аз съм сигурен, че всичко, което казах днес, ти го разбра. Надявам се и твоята аудитория да го разбере. Просто ми е чупен свят. Искам моите деца един ден, когато се родят и когато пораснат, още по-важното, и започнат те да си продават времето, защото аз и ти най-вероятно ще умре на, на 80 години. Но когато стане на 80 години. А да, но. Най-вероятно. най да, верят, да, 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 най верят, това, горе да. Най-вероятно. Горда да толкова е средната възрастна нали за очакване на колко. Ще... Ти можеш да отареш, то, аз можеш да се, може да дариш, то, аз мога да Да, на 60, ние моя да хване рак, другия нещо друго и така нататък. Може, окей. Но средно, примерно на 80 години. Ясно, искам моите деца, когато се родят кога станат на 20, да започнат да си продават най-хубавите години от живота. От 20 годишна до 55 годишна възраст, да си продадат времето и накрая да мизерстват, докато не умрат. Това за мен е неприемливо. За съжаление, такъв е света. И трябва да можем да, да го приемем такъв какъв. Не трябва. го приемам. Биткоин стандарт. <laughs> Благодаря ти още веднъж за гостуването. И искам да поканя всички, които все пак не знаят кой си и днес научиха повече за те, просто да влязат в първия линк, който ще оставя в описанието, да те подкрепят в твоята мисия, ако разбира се, са го харесали. А, радвам се, че ти нямаше никаква идея какви въпроси ще ти задам предварително. Аз си бях записал доста неща и се радвам, че ти дойде на гости, съвсем приятелски, което го очаквах, между другото, тъй като все пак ти ми писа да дойдеш а, и защити твоята теза и то с аргументи, тъй като... Аз лично не мога да кажа моето становище, че е крайно биткоин или крайно не биткоин. Аз никъде не съм го заявил. От време на време също правя закачливи видеа, в които казвам а, за бананите, маймуните и биткоин, нали? в които хората някак си привърженците на крипто се дразнят. Но, както вече много пъти казахме, никога никой нищо не знае. Тоест, бъдещето е пред нас и ще видим дали си бил прав след 5-10 години. Uh, когато може би ще е късно да се влезе на пазара, може би ще е невъзможно да се влезе на пазара, ако биткоин стане фиксиран, то ти знаеш, че може и това да се случи. Ако капитализацията много порасне вече такива uh, от Никакът 10 000, 000 до 100 000, там, да. нали, да, просто да. ще стои на една цифра, и, да. и така. Ако искате да гледате цялото видео с Пламен Андонов, можете да го намерите в първия линк в описанието, или като напишете в търсачката Цветан Радушев подкаст. Благодаря ти още веднъж и ще, ще се видим в. Uh, може би. Защо не на морето? Абсолютно.